Здравейте, приятели и интернет следователи! Не сменяйте видеото, защото ще разгледаме 10 от най-откачените фестивали на Земята. Започваме! А сега ще подгреем с едно от най-откачените и най-опасни събития в света, а именно фестивалът на огнените топки в Нехапа, Ел Салвадор. Той се провежда на 31 август всяка година и е посветен на историческото изригване на вулкан през 1658 година, което според легендата било епична битка между местният покровител Сан Херонимо и самия дявол. За да отдадат почит на този божествен сблъсък между доброто и злото, жителите на Нехапа пресъздават легендата, като се разделят на два отбора и започват да се замерят с огнени топки, които се правят от парчета плат, напоени с керосин. За още по-драматичен ефект, участниците мажат лицата си с черна боя, за да изглеждат като черепи. Честно казано, на мен цялото нещо ми прилича на сцена от Лудия Макс. Още повече играта няма никакви правила, което прави цялото шоу още по-зрелищно, но и опасно. Ако сте мислили, че кълта е само за децата или животните, ще се изненадате да разберете, че в тази азиатска страна има цял фестивал посветен на нея. И тук не става дума за обикновена кал, а за такава, която е богата на минерали и има лечебни и козметични свойства. Звучи добре, нали? Но не се заблуждавайте, това не е типичният спа уикенд, а едно диво парти с много музика, игри и фойерверки. Фестивалът на кълта се провежда всяко лято в град Борионг. Първото издание е организирано през 1998 година и е замислено като рекламна кампания за козметичните продукти от Борионг. Но скоро след това бързо се превръща в едно от най-популярните и забавни събития в Южна Корея и света. Освен традиционните кални бани, в програмата са включени куп бурни забавления, като кални боеве, парзалене в кал, състезания за кални скулптури, плуване в огромна кална вана и много други. Ако някога ви се искало отново да се напет, то този фестивал е за вас. Този фестивал се провежда всяка година в град Лоп Бури, който се намира на 150 км североизточно от Банкок. Фестивалът е посветен на маймуните, които живеят в града и са част от неговата култура и история. Началото му е поставено през 1989 година по идея на местен бизнесмен, който искал да изрази своята благодарност към маймуните за това, че допринасят за разрастването на туризма в града. Също така, фестивалът е начин да се отдаде почит на бог Рама, който е покровител на маймуните, и да се привлекат повече посетители. Фестивалът се състои в това, че на едно място в града се прави пищен банкет за маймуните, който включва над 4 тона храна, като плодове, зеленчуци, ориз и всякакви десерти. Храната се поднася на дълги маси или виси от въжета и ленти. Маймуните са свободни да ядат колкото си искат и дори да се замерят с нея. Uphellia е един от най-зрелищните и огнени фестивали в света. Той се провежда всяка година в края на януари в Шетландските острови в Шотландия. Той е посветен на викингското наследство на островите, които са били обитавани от скандинавци през средновековието. Фестивалът включва парад от участници, облечени в специално ушити костюми, носещи факли. А гвоздият на програмата е изгарянето на реплика на викингски кораб, наречен галера. Главният герой на фестивала се нарича Глайзер Ярл, който избира име и облекло от нордическата митология и води парада. Фестивалът е израз на общността и традициите на Шетланд и продължава с нощно парти, в което участниците се забавляват като истински викинги, с много алкохол, музика и танци, чак до сутринта. Ако сте любители на необичайните фестивали, може би ще ви заинтригува Ел Колачо, фестивалът, в който мъже, облечени като дяволи, скачат над бебета. Да, чухте правилно. Това е древен християнски обред, който се провежда всяка година в село Кастрио де Мурсия в Испания. Целта е да се очистят греховете на новородените и да се защитят от зли духове. Фестивалът се състои в това, че мъже, облечени като дяволи, прескачат бебета, които лежат на матраци, поставени на улицата. Католическата църква не гледа с добро око на този необикновен и противоречив фестивал,
Но въпреки всичко, той продължава да се провежда всяка година и да привлича много туристи. И ако си мислите, че цялото това нещо е безсмислен тормоз на децата, почакайте да чуете за следващия откачен фестивал, разбира се, некъде да е, а в Япония. Ето, че стигнахме до средата на видеото. Ако ви е било интересно, продължавайте да гледате, защото съм оставил най-странните фестивали за накрая. Това е фестивал, който се провежда всяка година през пролета в различни храмове в страната. Фестивалът се състои в това, че професионални сумо борци държат в ръцете си бебета, родени през предходната година, като се опитват да ги накарат да се разплачат. Първото бебе, което започне да плаче, печели двубоя. Ако бебетата започне да плачат едновременно, то печели това, което плаче по-силно и по-продължително. Сумоборците използват различни методи за предизвикване на плач, като например носят страшни маски, правят шум или крещят "Плачи, плачи" в лицето на бебето. Някои бебета плачат лесно, докато други са по-упорити и не показват слабост. Фестивалът е свързан с японска поговорка, която гласи, че плачещото бебе расте най-бързо. Според тази поговорка, ако бебето плаче силно и продължително, то ще бъде здраво и щастливо. Също така се смята, че плачът на едно невинно бебе може да отблъсне злите духове и да донесе благословия на семейството. А вие бихте ли завели детето си на някой от тези фестивали или не го мразите чак до толкова? Пишете долу в коментарите. Канамара Мацури, или фестивал на стоманения фалос, е ежегоден японски фестивал, който се провежда всяка пролет в храма Канаяма в Кавасаки, Япония. В този храм се почитат боговете на ковачницата, металообработката и металните изделия, където хората се молят за лесно раждане, семейна хармония и защита от полово предавани инфекции. Фалосът, както може да видите, е централна тема на събитието и намира израз в илюстрации, бомбони, изрязани зеленчуци, украси и парад на микоши. Случайно или не, началото на фестивала е поставено през 1969 година. Днес той се е превърнал в нещо като туристическа атракция и се използва за събиране на средства за изследвания на ХИВ. Историческият карнавал в Иврея се провежда всяка година в периода февруари-март. Той е сред най-старите исторически карнавали в Италия и е известен с протоколовите си битки. В карнавала се преплитат две легенди, свързани с двама тирани, починили народа на Иврея. Като и в двата случая, тиранинът е победен, а омразният му замък бива разрушен от жителите на града. Портокаловите битки са най-зрелищната част от програмата и символизират борбата за свобода на народа на Иврея. Те се провеждат в 3 последователни следобеда и в тях участват хиляди хора. Легендата разказва, че през 12 век новомъжената Виолета, дъщеря на местен мелничар, е трябвало да прекара първата си брачна нощ с местния тиранин. Тя обаче не се подчинила на неговата воля и го обезглавила, поставяйки началото на народно въстание, вследствие на което замъкът на тиранина бил разрушен завинаги, а Иврея станала свободна общност. Портокаловите битки пресъздават тази легенда, като 9 отбора на земята, символизиращи народа, се бият срещу войниците на тиранина, натоварени в 50 каруци. На пръв поглед всичко изглежда много готино и забавно, докато не те изпраскат с всичка сила с портокал в лицето. А вие бихте ли участвали в такава битка или сте по-скоро надъхани за нещо като латоматина в Испания? Пишете долу в коментарите. Това е фестивал, който се провежда всяка година на хълма Купър, близо до град Глостър. Фестивалът се състои в това, че участниците се спускат надолу по хълма, преследвайки голяма пита от сирене. Първият, който стигне до подножието на хълма, печели сиренето. Звучи лесно, нали? Но не е. Хълмът Купър е много стръмен и неравен, а сиренето достига скорост до 110 км в час и може сериозно да нарани някого. Затова в последните години той е заменено с реплика, направена от пяна, въпреки че това не прави състезанието по-малко опасно. Събитието е имало организационен комитет до 2010 година, но тогава насам то се провежда неофициално, без каквото и да е управление. Фестивалът има дълга традиция, като се смята, че е свързан с празнуването на края на зимата и раждането на новата година.
Пишете долу в коментарите дали бихте участвали в подобно състезание. Лично аз с радост бих си спестил скъсаните коленни връзки, счупените крайници и мозъчното сътресение. Това е фестивал, който произхожда от Индия, но се празнува и в Малайзия и Сингапур от тамилските общности, които живеят там. Събитието е посветено на хиндуисткия бог на войната Муруган, който е син на Шива и Парвати. Според една легенда, Муруган получава вълшебно копие от своята майка, с което побеждава силите на злото. Фестивалът е начин да се изрази благодарност и преданост към Муруган и да се поиска прошка и изцеление от него. Тайпосам обаче е и церемония, по време на която обикновени хора прекрачват границата на обичайното. Те пронизват лицата и телата си с мечове, шишове и куки, което показва колко силна е вярата им. Поклонниците, които пронизват езиците, бузите и лицата си с остри предмети, почти не кървят и съобщават, че изпитват малко болка. Много от тях твърдят, че раните им се лекуват почти незабавно и не предизвикват белези. Вярващите също така предлагат на божеството различни видове дарове, като мляко, цветя, плодове и други предмети. Някои от тях носят специални конструкции, наречени кавади, които са символ на саможертвата и предаността им към Муруган. Ако сред вас има любители на пирсинга, ще ми е интересно да разбера дали бихте се подложили на нещо толкова крайно. Пишете долу в коментарите. Това беше всичко от мен, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля ви не забравяйте да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката. А за още подобно съдържание, цъкнете тук и тук. Радвам се, че бяхме заедно и ще се видим отново в следващото видео.